Казвам се Росица Русенова, завършила съм технически университет, специалност телекомуникации преди около 10-12 години. В момента в А1 вземам длъжност старши менеджер в отдел мрежови услуги, който е част от едно по-голямо направление, което се нарича мрежови услуги. От А1 съм част от 6 години. Казвам се Венимира Анастасова и съм завършила маркетинг като бакалавър и рекламен менеджмент като магистър. Супервайзър съм социални медии и съм в отдел финтех и дигитални решения. Казвам се Вера Кандиларова, завършила съм университет за национално и световно стопанство, специалност маркетинг и менеджмент. Менеджер екип съм на обезпечаване на приходите от една година. Имам дълъг стаж в компанията. Започнах в магазинната мрежа, дълги години в корпоративни продажби и от 5 години съм в отдел Билинг контрол и обезпечаване на приходите в направление финанси. Казвам се Методи Маденов, менеджер екип съм в направление информационни технологии и дигитална трансформация. В компанията съм от вече 8 години, започнах на 7.7.2014, като преди това съм учил IT менеджмент и иновации в Международното училище в Йоншопинг, Швеция. През годините имах шанса да попадна при много добри професионалисти, прекрасни ръководители и добри хора. От всеки го смятам, че съм взела по нещо. Най-важното, което смятам, че съм научила, че в работата е много полезно да има различни мнения по един и същи въпрос и отговора винаги е някъде по средата. Една голяма компания като MTEL, тогава сега А1, имат много функции в компанията с много процеси, съответно той ми даде възможност и насоки как да науча по-добре отделните процеси, отделните системи и технологии в компанията, така че да ми бъде лесно да правя бизнес анализ в последствие. И това, което съм запомнила от него, е, че трябва да бъдем максимално организирани, да гоним най-високите цели и да предоставяме услугите на клиентите в най-доброто им качество. Една добре свършена работа без детайли не е добре свършена работа. В последните, може би 4-5 години, ние непрекъснато така активно търсим възможност, в която да намираме мотивирани ученици или студенти, на които да бъдем съответно ментори, те да бъдат стажанти в компанията. Мога да кажа, че да си част, да бъдеш ментор от лятната академия е по-скоро привилегия, тъй като имаш възможност наистина да се докоснеш пък до хора, които така започват професионалното си развитие, имат много силна мотивация и хъс и амбиция за развитие, което пък дава и на екипа, в който имаш такъв стажант, също да поеме от тази енергия. Така се случи още от миналата година, когато бях менеджер на един от екипите. Много исках да имаме наши стажанти, които съответно ние да обучим, да се развиват. И така всъщност станах част от менторите на Лятната академия. Инициативата за споделяне на опит в нашия отдел не е нова и аз просто продължих. Поканиха ме да бъда част от Лятната академия и с радост опитах да споделя моите знания по темата. Лилия е много умна, лъчезарна, целеустремена и акуратна, като винаги обръща внимание на детайла. Ангел е сериозен, любознателен и винаги готов да направи нужното, за да постигне задачата, която му обещава. Дора е изключително мотивирана, проактивна и смела. Моя стажант в А1 е Ивана. Тя е много енергична, много трудолюбива и бих казала, че ще се развива успешно в кариерите си, без значение дали ще продължи в А1 или някъде другаде. Християн е много ученолюбив, много проактивен, иска непрекъснато да научава нови неща, което пасва изцяло на нашата култура. Това би било въпрос, може би, към Дора, но се стремях да бъда грижовна и да й покажа възможно най-много и от работния процес, и от знанията си. Аз се надявам всъщност това, което стажантите виждат в мен като
представител на компанията първоначално, да виждат един изграден професионалист, от който те могат да научат много неща. Опитвам се да бъда сериозна и да изградя доверие в младите хора и увереност в тях, че ще се справят с която и да било задача. Като ментор съм позитивна. Надявам се вдъхновяваща за стажантите, които са при нас. И давам доста знания на стажантите. На първо място знания, а след това и поглед върху реална работна среда и какво биха очаквали след като завършат училище или университет. Това, което им дава най-вече е достъп до една реална ситуация, нещо, което те не са виждали в училище. Виждат как наистина се случват нещата процесно, но се докосват на живо и до технологиите, тъй като аз съм част от технологичен екип. Виждат реално как се случват технологията, виждат най-добрите практики в реализация. Според мен Лятната академия е чудесен шанс за младите хора да придобият опит в сферата на телекомуникациите, да се запознаят как функционира голяма компания като А1 и разбира се да допринесат със своите знания и със своя ентусиазъм за решаване на конкретни задачи в екипите, в които са избрани. Лятната академия, поне по мое мнение, това, което имам като обратна връзка от стажантите, които са минали през нея, всъщност те получават много първо досег до много важна и ценна информация, която ще им помогне да станат много добри професионалисти. Дава им досег до други хора, които работят активно професия, която те искат да, така, да имат в бъдеще. Бих посъветвал всички млади хора, които имат интерес в развитието, особено в информационните технологии в случая, тъй като аз съм представител на направлението, да не се колебаят, защото наистина ще научат много нови неща, ще имат възможност да се запознаят с нови технологии, с интересни проекти, които могат да развият много техни професионални и личностни качества. Моят съвет към младите хора е, ако са ученолюбиви и енергични студенти и ученици, че тяхното място е точно Лятната академия. Да не се колебаят, да се запишат за Лятната академия, тъй като това ще им донесе само позитиви. Да не се колебаят и просто да се впуснат в това приключение. След 5 години виждам А1 като бързо развиваща се в още няколко различни сфери и сектори. Много успешна и даваща на клиентите си повече дори от това, което те смятат, че имат нужда. Все така развиваща се и успешна. Вярвам, че А1 ще продължи да бъде успешна компания. А1 като компания след 5 години я виждам още по-иновативна в нещата, които прави. Виждам и как много от стажантите, които са били по Лятна академия при нас, вече са ни колеги и съответно виждам как се обновява така и въобще човешкият ресурс при нас с все повече млади хора.